национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. В земя на таланти сме заедно с Димитър Карамфилов. Аз съм Диляна Трачева. Здравейте, аз съм Здравко Петров. Добре дошъл, Митко. Благодаря за поканата. Добре заварили. Тук си, защото имаш съвсем нов албум, част от който е и пиесата задава името му. Turn to Love. Точно така, да. Излезе съвсем наскоро. Албумът включва 8 заглавия, но Turn to Love е заглавното парче, което реално целият албум написах миналата година при първата карантина. Но всъщност композирах първото парче, което композирах, беше Turn to Love от целият този цикъл, а в албум е последно, което закрива така целият албум. Каква е разликата между екология, предишният ти авторски албум и Turn to Love? Как се промени музиката ти от единия до другия албум? Екология беше първия ми албум. Естествено, вълнението и неизвестните по това да продуцираш и да издадеш един албум бяха повече. Доста по-голям състав имаше екология, тъй като там записаха доста музиканти, 9 човека. В различните парчета, естествено, не всички заедно. Докато екология, докато Turn to Love е трио албум. Записах го с фантастичните Антони Дончев и Васил Вутев. Антони Дончев на пиано, естествено, който не го познава, да се запознае задължително едва с неговото някой, име, да не но едва ли, да. Докато Васил Вутев е така, мое поколение музикант, с много широк бекграунд, спектър от музика, която свири, поп, фънк, R&B, но естествено и джаз. И тъй като аз свиря в доста различни джаз трия български продукции с Константин Костов и с Христо Йоцов, едно от последните неща, които, нали, разкошни, които записахме, музика на Мусорски, с Живко Петров трио, с акустична версия съм свирил заедно с Христо и с Антони. И ми се искаше да е така, състава да е нещо различно, изненадващо. И след като Антони така се... Той всъщност дори имаше инициативата, каза, абе, Мите, ти миналия път не ме покани. Този път обаче, сега, ако записваш албум, имай ме предвид. Казах, Тони, ти просто миналия път беше много заед. Първият човек, на който бях се обадил като пианист, беше Антони за екологията. Докато сега за Turn to Love, така по тая негова инициатива, прегърнах шанса и за да намеря барабанист, който така да наистина да създаде оригиналност на състава, се обърнах към Васил. И беше чудесен избор. Това означава, че и музиката в новия ти албум Turn to Love съответно има по-камерно звучение, след като е писана за трио. Да, може да се каже, тъй като формата джаз трио, пиано джаз трио, той си е много, много развит от гледна точка на текстура. Могат да се случат много неща и в някакви моменти не можеш да разпознаеш дори, че са само трима човека, особено с свирането на Антони, наистина той дава едно широко звучение. Но самия тембър на джаз триото е познат на публиката, особено тази, която слуша джаз и се вълнува от тази музика. Тъй като ти сега точно представяш албума, той е съвсем топъл. Да, да. И Turn to Love е по-позната пиеса вече в случая. И заглавно, може ли се каже, че тя е представителна за това, което се чува в целия албум? Да, до голяма степен е едно обобщение. Тя е като химн, такава... Момента, в който я написах, аз споменах, че реално я композирах първа, точно на затварянето, първия локдаун, нали, беше много така шокиращо за всички, притеснително, затворен в къщи, трябваше да намеря така начин да се разтоварвам психически и естествено. Аз си поддържам контрабаса ми, основни инструменти, аз си имам рутини, нали, рутинни неща, които всеки ден си се поддържам на контрабаса, но сядах зад пианото, за да се разтоварвам. И в един такъв, то беше пролет тогава, всъщност първия локдаун беше... пролетта. И един много хубав слънчев ден, просто гледах си през прозореца и осъзнах, че колкото и да се страхуваме, колкото и да се притесняваме,
хубавото време, любовта между нас, хората, любовта към обичаните неща, които обичаме да правим, това няма да свърши. И това всъщност е начина да намерим изход от притеснителните мисли. И така се роди тази мелодия. Лека по лека аз я, нали, разписах. И тя е точно така. Хим към нещата, които обичаме, хората, които обичаме, живота, който трябва да обичаме. Освен музикална идея, дори съвсем буквално се чува. Текст започва всичко хубаво, повярваш ли в любовта? Точно така, да. Така завършва самата пиеса. И е точно това послание, да. Повярвай в любовта. Провокирано от нещо лично или? Провокирано точно от това. От това, че любовта е всичко, което трябва да ни движи. И страха има много проявления, докато красотата и добрината всъщност проявлението е любов. Романтик ли си? Да, да. Все повече. Може би с така житейския ми опит все повече осъзнавам и вярвам в това. Той е, нали, човек, растейки, минава през всякакви етапи, житейския му опит може да го заведе на много места, много случаи и така нататък. И наистина жалко, ако животът ти се стече така, че да загубиш вяра в доброто, да се отчаяш от живота, нали, това е, дори не ми се иска да го помислям, защото всъщност при мен не е така, точно обратното. За това да се обърнем към любовта. Имаме една молба към теб. Би ли седнал за Троява? С удоволствие. Оказа се, че ти композираш на пиано. Точно така. Мелодиите, които се раждат на пиано, са по-лесно ги виждам, за да ги напиша. Така че пианото е мой инструмент за композиране. Нека чуем нещо. Какво ще ни свириш? Мога да изсвиря Embraceable You на Джордж Гършуин. Звучи така. Национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.